Какви са свещените тайни на алхимията? Какво и защо са търсили древните алхимици? Към какво са се стремили? Има ли връзка Христос с тази древна наука? Практикувана ли е зад стените на Ватикана? Каква е богомилската следа в нея? Как е еволюирала алхимията във времето и по какъв начин в наши дни да се възползваме от безценните й дарове? Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Галя, а вие гледате първото издание на предаването Мистерии и тайни. Днес заедно ще се потопим в дълбоките тайни на алхимията, за да разберем как е възникнала тази пълна с загадки наука и ще отговорим на въпросите: какво реално представлява висшата форма на алхимия? Има ли тя почва у нас? И как да поливаме свещените й семена, за да се ползваме от техните изобилни плодове, когато се развият? Самото понятие алхимия е съставено от частицата ал и думата химия. Народите от арабския свят са поставяли ал пред всяка дума, за която търсили по-задълбочено разбиране, докато за думата химия има предположения, че идва от персийското кимия, което означава злато, и се свързва също с гръцките думи хеин – изливам, и хумея – смесвам. Съгласно друга версия, едно от древните имена на Египет е Кхем и оттам алхимията е науката, дошла от Египет. Целите и мотивацията на алхимиците са били разнообразни, от търсене на еликсир за безсмъртие до превръщане на обикновените метали в благородни. Истинските, посветени и мъдри алхимици са били далеч от всичко това, знаейки, че смисълът на човешкия живот и усилията в него трябва да бъдат насочени към трансформирането на човешката природа в по-съвършена форма. Знаели са, че този процес е вечен и непрекъснат. Сред първите данни за свидетелства на древните алхимици е разбирането, че сярата и живакът са създали всичко. Това, разбира се, от научна гледна точка е крайно наивно, докато не бъде разбрана дълбоката символика в тези два елемента. Сярата е горящо вещество и в случая е използвана като символ, че всяко нещо е сгъстена сила или енергия. Това е доказано от гения на 20 век Алберт Айнщайн с формулата E е равно на m по c на квадрат. Вторият елемент, живак, е под влиянието на планетата Меркурий и дори в Менделеевата таблица носи това име. Той символизира мисълта като най-голямата сила в човека, способна да направи всякакви преобразования. Това древно твърдение е доказано от английския математик Пол Дирак чрез едно уравнение от квантовата механика, за което той получава Нобелова награда. А вие как мислите? Съгласни ли сте, че всичко е енергия и опитвали ли сте целенасочено да използвате преобразуващата сила на своята мисъл? Древните алхимици са оставили два ценни медальона под формата на гравюри. Единият представлява образите на двете светила, Слънцето и Луната на преден план, зад тях астрологичните знаци на Юпитер и Меркурий, а между символите бистро поточе. Това съчетание представлява астрологично послание, до смисъла на което преди популяризирането на окултните науки са имали достъп само посветени и високо поставени личности. Това дава на астрологията прозвището царска наука. Изображението на втория медальон представлява змия, която е захапала опашката си, образувайки кръг. Предназначението на този символ е било да посочи, че онзи, който иска да влезе във висшия свят на великите мистерии, ще трябва първо да затвори своята нисша природа. За първо и най-популярно свидетелство, прието за начало на алхимичната практика, се смята така наречената смарагдова книга «Изумруденият скрижал», наречена още «Завещание» или «Слова на тайните». Според една от най-популярните версии, тълкуването на надписът гласи, че това е рецепта за получаване на философския камък. Преданието разказва, че легендарният документ е оставен от Хермес Трисмегист върху пластина от изумруд. Текстът на изумрудения скрижал е много ценен от алхимици, астролози и всички любители на окултното знание. Езикът в книгата е така загадъчен, че трудно нещо може да се разбере.
Една от рецептите, например, отнасяща се до получаването на философския камък, гласи: вземи яйце от змия, която живее под дъба на връх Олимп. Добави 7 седми философски камък. Сложи също азбест, цинобър и око на орел. Всичко това ще се разтвори. Дестилирай го 7 пъти в посребрена реторта. Полученото потопи за един ден и една нощ в морска вода. Ще получиш философски камък, но внимавай. Той съживява умрелите, но убива живите. Дава сила и вечна младост и прави от оловото злато. Тази сложна рецепта, сякаш съвсем обмислено и целенасочено, е забулена в мистериозни кодове, за да бъде предпазено свещеното знание от използването в името на користни цели, ако случайно попадне в неподходящи ръце. Самият Христос е спряган за виртуоз в алхимичната практика, заради множеството преобразования, които е извършвал с лекота, като се започне от превръщането на водата в вино и се стигне до дълбоки духовни трансформации. Идеите на алхимията съвсем не се ограничават до териториите на Египет, а се проявяват и в страни като Сирия, Индия и Китай. Корисните форми на алхимията намерили благоприятни условия за развитие навсякъде. В Александрия и в цял Египет се появили толкова много рецепти за получаване на изкуствено злато, че търговията в страната била застрашена, поради което римският император заповядал всички египетски ръкописи по темата да бъдат изгорени. След завладяването на Египет от арабите, много от учените били принудени да се изселят от Александрия и отишли в Византия, Сирия, Персия и други страни от Близкия изток, пренасяйки александрийската култура. Сред многото пренесени науки се оказала и алхимията. Арабските народи я адаптират, премахвайки в голяма степен неразбираемия символичен език. В това отношение най-голям принос има светилото на арабската култура Авицена, който в своята школа изнасял лекции не само за обикновените науки, но и за всички по-важни окултни науки – алхимия, астрология, френология, науката за тълкуването на сънищата и други. Трудовете на арабските учени по тогавашните науки, включително алхимията, биват пренесени в Европа и се предизвиква трескаво търсене на еликсири на живота и философски камък. Крале, епископи, богати търговци и феодали си имали собствени лаборатории. Тази треска толкова се задълбочава, че от 12 до 14 век вече приема епидемичен характер. В цялото това море от лутащи се хора се откроява италианският лекар, известен и като естествоизпитател Парацелс. Учил медицина в италиански, немски и френски университети, сам си правил лекарствата и се счита за основател на така наречената янтрахимия, наука, която се стреми да поставя химията в служба на медицината. Парацелс приемал съществуването на висша духовна същност в човека, която регулирала всички жизнени процеси в него и я наричал архее. Според него, омразата, злобата и всички нисши прояви на човека са смущение в този висш духовен принцип, а в резултат се появяват болестите и нещастията. Противовес на това, любовта, справедливостта и всички висши прояви на човека са благоприятствали безпрепятственото проявяване на тази висша природа и оттам на здравето и благополучието на човека. През 1317 година папа Йоан XXII издава декрет, който заклемява практикуването на алхимията. Слуховете от това време твърдят, че папата също практикува алхимия и издава декрета, за да прекрати клюките по свой адрес. Около век по-късно Християн Розенкройц основава Розенкройцерският орден след пътешествие в Малазия и Северна Африка, където преминава през редица посвещения. Сведения за него черпим от розенкройцерски манифести, написани от името на Братството на Розата и Кръста, и произведението Алхимичната сватба на Християн Розенкройц. Според някои теории, монахът, който възпитавал малкия християн, е бил богомил и трансформиращото пътешествие на изток преминало първо през България,
където по това време все още съществувал таен център за посвещение на богомилите в Велико Търново. Алхимията не подминава и английския кралски двор, като един от изтъкнатите й представители, Джон Ди, дори е бил съветник на кралица Елизабет I. За много хора може би ще бъде изненада, че един от най-влиятелните учени в историята, Исак Нютон, също извършвал изследвания в сферата на алхимията. Въпреки че го свързваме с падащата ябълка, се предполага, че е имал интерес повече към свръхестествените сили, отколкото към гравитационните. За него Джон Кейнс казва: Нютон не е първият от епохата на разума, а последния от магьосниците. Цялата тази, огромна по мащабите си дейност, все пак не остава без полза. Поставя се основата на правенето на лекарства от химически съединения, намират се сплави с много ценни качества, полагат се основите на металургията. В България през 1864 година се ражда Петър Дънов, станал известен по целия свят като духовният учител Бениса Доно или просто учителя. Безбройни са разказите за неизмеримите възможности, с които е разполагал, и лекотата, с която е боравил с могъщите сили на природата. Той ни оставя огромно духовно богатство, част от което са принципите на съвременната алхимия. Учителя казва: учението на бялото братство, учението, което ви нося, има 3 основни задачи. Да изработи във вас един ум, който изключва всякакви заблуди, едно сърце, което изключва всякаква омраза, и една воля, която изключва всякакво насилие. С това той ни дава най-новите ценности на най-новата алхимия. Дали и по какъв начин да вярва в алхимията си остава индивидуално решение на всеки човек. Целият екип на Мистерии и тайни ще ви бъдем безкрайно благодарни, ако в коментари под видеото споделите какво в предаването ви хареса най-много и какво е мнението ви за алхимията и алхимиците. Също така, ако първият епизод ви е допаднал, не забравяйте да оставите лайк, да го споделите с приятели и да се абонирате за канала By the Way, като се уверите, че сте натиснали камбанката, за да имате предимството винаги първи да се докосвате до новите ни интересни теми. Благодарим ви сърдечно, че изгледахте цялото предаване. Бъдете алхимици на собствения си живот и до нови мистерии!